Аз съм Мариана Векилска, вие сте с България в 60 минути. Днешният 23 март е белязан от новината за загубата на Татяна Лолова. Невероятно талантливата, слънчевата, лъчезарната, великата актриса. И великодушен и добър човек, за който имаше честа да я познава отблизо. Светла и памет. След малко, още думи на почит и спомен за нея. Ето какво ще видите в предаването. Ще повдигнем завесата на спомена от сцената на първия театър на Татяна Лолова – Русенският. За имунизациите – има ли опашки от желаещи да се вакцинират? Проверка на репортерите ни в Пловдив. Какви измервания се правят за вярна прогноза за времето? Днес сме в Русе, Варна, Пловдив, Горна Оряховица, Сандански, село Грохотно. Това сега ще покаже и картата на България. Добър ден и на колегите, които предават на живо. От Русе днес Калчо Петков, от Варна Даниела Цекова, от Пловдив Галена Паскова, от Горна Оряховица село Грохотно, Зорница Илиева. Започваме с спомен за Татяна Лолова. Нощи голямата българска актриса напусна този свят на 87 години. Постъпва болница в началото на март с коронавирус. Преодолява инфекцията, но съпътстващите заболявания водят до края на нейния впечатляващ, вълнуващ, ярък жизнен път. Искаме да оставим спомен за него, затова се прехвърляме в драматичния театър Саво Огнянов в Русе. Именно там започва изключителната кариера на Татяна Лолова. Калчо Петков предава на живо. Калчо, здравей! Здравей, Мариана! Аз съм на сцената на Русенския театър. Искам да започна с един стих на Недялко Йорданов. Сцената е моят дом, тук умира мълчешком, тук се раждам за борба, тя е моята съдба. Голямата сцена, откъдето е започнала Татяна Лолова. Тук съм с господин Крум Гергицов, драматург на Русенския театър преди години. Здравейте, господин Гергицов. Здравейте. 55-56 година. Това са годините, в които Татяна Лолова е тук, нали? Да. Тя започва своята кариера през сезон 1955-56 година. По разпределение бива изпратена в нашия театър. Само, че ви прекъсвам да кажа нещо, което ме каза интересно директора на театъра. Татяна Лолова му е казала, че е трябвало да използва много силни връзки, за да дойде тук в Русенския театър. Това най-силните години на Русенския театър ли са? Да, това са силни години на Русенския театър, но нека да забравим един и друг факт, че силните студенти в тогавашната академия са били изпращани именно в големите театри. Пловди, Варна, Бургас, Русе също между тях. И по тази причина и тя също бива изпратена тук в този театър. Предстоява сезон и половина и след това веднага бива назначена и една от основателките на сатиричния театър в София. Но интересното е това, че този един сезон остава трайна дире в нейните спомени, в нейните размисли и тя винаги в свои размисли, в книгите си, които написа, винаги споменава за този свой първи театър и за големия град Русе. Отнася се с една голяма любов към това си прибиваване в Русе. Забравя ли тя сцената, русенската сцена? Никога не я забравя, никога не я забравя. Казах, че я споменава в свои размисли. И през 2001 година тя отново се връща на тази сцена, като изиграва, като гост-актриса, главната роля в спектакъла «Бившата мис на малкия град» от Мартин Макдона в постановка на големият режисьор професор Гриша Островски. Един спектакъл, бих казал, че един от знаменитите спектакли на Русенския театър в съвременната му история, който спектакъл се играе 4 сезона, при небивал успех и винаги, когато той завършва нейната игра, а играта и на другите актьори, бива посрещната с големи аплодисменти. Какви са вашите лични спомени от Татяна Лолова? Да, имам наистина много лични спомени от така, приятелството ми с тази актриса, мога да назовя тази дума. То започна именно от тази
постановка през 2001 година, когато бях драматург на театъра. Един такъв епизод, който много заздрави нашето приятелство и му сложи някакво своеобразно начало лично. През 2014 година ние направихме премиера, представяне на летопис на Русенския театър 1907-2014 година в Младежкия театър в София, където бяхме поканили така артисти и творци, които са прибивавали в Русенския театър и да... И тя беше една от тях. Беше... И каква беше моя... Тя присъства на това прибиваване. И когато дадаха думата за изказване, тя беше първата, която стана и изказа такива хубави думи за битието си в Русенския театър, за самия театър, за моята работа като драматург. Просто бях, това няма да го забравя никога, че такава голяма актриса тогава така ласкаво и така силно се изказа за театъра и изрази своята голяма любов и почет. За такива актриси и за такива хора не трябва да говорим в минало време. Тук сме с Бояна Шандуркова, журналист. Госпожо Шандуркова, в повечето от изявите на Татяна Лола тук в Русе, вие сте ги отразявали. Интересно ми е да разберем. Нейните интервюта винаги бяха много емоционални. Тя такъв човек ли беше или играеше и в интервютата си? И това беше някаква роля? Питала съм и професор Гриша Островски, който я познава от най-ранните и студентски години. Задавала съм му същия въпрос. Тя толкова ли е емоционална или играе емоционалност на сцената, сценична? И знаете ли какво ми отговори той? Че самият той се изненадва, че не винаги може да си отговори на този въпрос. Замислих се за това. Този разговор се случи в Истанбул по време на гостуване на Русенския театър там. И аз имах възможността да разбера с какво тя държи няколко стотин души в една претъпкана зала, в едно чуждо пространство, не на българска сцена, но в български спектакъл, именно с бившата мис от малкия град. Там публиката беше от цариградски българи и наши българи изселници, които дойдоха на този спектакъл, за да видят, да се срещнат с Татяна Лолова. Когато свърши спектакъла, имаше една минута абсолютна тишина. И аз си помислих, че хората не са разбрали напълно всичко. Защото все пак, поне цариградските българи не говорят чак толкова добре езика и не го познават. И изведнъж бурни аплодисменти щяха да срутят залата. И другото нещо изключително интересно на прибиране с автобуса, с който нашия екип пътуваше заедно с театъра, на границата, когато на излизане от България ни спряха на митницата, тя седеше на първото място до шофьора. И изведнъж някаква суматоха настана сред митничарите. Някой дотича с един митничар с униформа беше, с някакъв вестник, показа го на колегите си и изведнъж го размаха пред автобуса. На първа страница беше портрета на Татяна Лолова с оценка за гостуването на Русенския театър в Истанбул в залата на площад Таксим. И се качи в автобуса и целуна ръка. Това беше невероятно изживяване. Голяма позната не само тук в България, но както виждаме от вас, чуваме, нали, и зад граница. Започнахме с тих, уважаеми зрители, за сцената, за изкуството. Нека да завършим с една песен. Кутийка за спомени по идея на Игор Марковски и Татяна Лолова. Малка кутийка си нося в сърцето, в нея събирам спомени чужди, клонка от борче, бебешка дрешка, рапан от морето. Все нечи вещи, вече ненужни.
История всеки от тях ни разказва и никой друг освен мен не я чува. Как луна и слънце зад бора залязват, кога порасна детето, как още в морето делфини лудуват. Събирачка на минали чувства, в кутийката имам по-много за всички, за вас, госпожице, любов с малко тъга. Нищо не струва. Татяна Лолова, светла и памет. Нека всеки от нас носи поне мъничко от радостта, която тя носеше в очите си. Радостта от живота. А Калчо Петков ще се включи отново на живо по друг повод в края на предаването. Сега към данните за пандемията. Всичките 28 области в страната вече са в червено. Това означава, че в нито една заболеваемостта не е под 150 на 100 000 души, включително и в Търговище. Междувременно продължава имунизирането. В Пловдив има общо 14 пункта, които приемат желаящите да се вакцинират. Записването става на място при личния лекар или в електронния портал. Колко са желаящите, провери наш екип. Поликлиниката към болница Свети Георги е едно от трите места, което могат да изберат пловдивчаните, които се регистрират през електронния портал. Другите две са кабинетите в Пълмет и Каспела. Струпвания няма, защото хората идват в указан час. Имат списъци различните болници, които проверяват, ако имате записан час през електронния портал. Получаваш един ден преди това SMS с потвърждение дали часът ти все още е валиден. Във всички разкрити пунктове в Пловдив се поставя единствено AstraZeneca, макар че електронният портал дава възможност за избор. Георги и Радена първоначално са посочили РНК ваксина. То е преференция, нали, но получих AstraZeneca. Това имаше на наличност в този център. Pfizer беше само за втора вакцинация. Но предпочитам някаква ваксина пред никаква. Мисля, че по-възрастните хора биха се справили с регистрация в електронния портал. Проблема единствения, който е, че ти дават избор да избереш дали искаш векторна ваксина или РНК, но дори да си направил, нали, даден избор, на място ти казват с какво имат възможност да те вакцинират. Мисля, изборът е малко илюзорен в този случай. Специалистите също са на мнение, че най-добрата ваксина е поставената ваксина. Препоръчвам да се вакцинират, защото в момента на нов пик на заболяването е по-добре да бъдат вакцинирани. Няма значение с коя от трите ваксини. Така или иначе и трите ваксини имат еднакъв профил на безопасност, много добра ефективност. AstraZeneca показа в реалността в Великобритания чудесни резултати. Така че не би трябвало хората да имат притеснение, както тези, които досега са вакцинирани с AstraZeneca, така и на тези, на които им предстои. В момента най-добрата ваксина е поставената ваксина, която реално предпазва. В практиката на доктор Сотирова Белащица обаче няма нито РНК, нито векторна ваксина. Тук няма нищо. Няма ваксина. Това е. За възрастните и за болните хора не са осигурени ваксини. До този момент 2/3 от личните лекари в Пловдивска област са получили по едва 10 дози. Доктор Сотиров не е получавал нови количества от 23 февруари, но не би пренасочил чакащите към обявените пунктове, особено когато са възрастни и хронично болни. Не ми харесва и на колегите, не им харесва това, че правителството не спази плана за имунизациите, при което трябваше сега да се имунизират приоритетно възрастните и болните хора, т.е. тези от четвърта фаза, които трябваше да имунизираме ние, още практикуващи лекари. Когато пациентите са неподвижни, те могат да бъдат имунизирани от личния лекар вкъщи, но доктор Сотиров казва, че това не е желателно. Тези, които са първа група инвалиди, близките им получават специална подкрепа от Социалното министерство, за да може да се грижат за тях и да ги докарат. Практически няма пациент, който да не може да бъде докаран в амбулаторията.
Двата мобилни имунизационни екипа на община Пловдив също подновяват масовото вакциниране в предприятия на територията на областта. И сега към нещо, от което всеки се интересува, но този път не става дума за COVID, а за времето. За синоптичната прогноза стои огромен труд на метеоролози и хидролози, които днес имат професионален празник. Как се прави прогноза за времето? Разказват Слави Илиев и операторът Димитър Бълджиев. Метеорологичните станции са съоръжения, снабдени с инструменти за извършване на наблюдения и измервания на атмосферните условия. Така обсерваторията и в Сандански. Същинската част на метеорологичните замервания и различните метеорологични величини се случват тук в парка. Това са температура и влажност на въздуха, посока и скорост на вятъра, вид и долна граница на облаците, атмосферното налягане, което се измерва в сградата, защото живачният барометър е там. От 2019 година в обсерваторията работят с автоматичен психрометър, който замесва старите термометри, които са в клетката, но все още се поддържат. В клетката все още поддържаме сухия и мокрия термометър, който вече е заместен от въпросния автоматичен психрометър, Метеостоп. Разбира се, по точност не могат да се сравняват с автоматизацията. Това е така наречения уред хелиограф, стъклена топка, през която се отразяват слънчевите лъчи и изгарят ето тази лентичка, за да се установи колко дълго грее слънцето през деня. С автоматичен ветромер се измерва посоката и скоростта на вятър. В специални цилиндри пък се измерва количеството на валежите. Метеорологичните станции се измерва и температурата на почвата на различни дълбочини, като за целта се използват специални почвени термометри. Това са така наречените почвени термометри. Това е радиационно минималният термометър, който е в металния статив на 2 см над почвата и измерва на практика най-ниската температура през денонощието. Другите са на повърхността на почвата на 2 см, 5, 10, 20 в дълбочина. Това са в същата дълбочина 5, 10 и 20, само че на разкопана почва, защото съвсем нормално и логично при разкопана почва интензивността на температурата е по-различна. Наблюденията във всички метеорологични станции по света трябва да се извършват по единна методика с еднотипни еднакво точни уреди, строго определени часове, наречени срокове на наблюдения. Измерването се случва 8 пъти на ден през 3 часа през цялото денонощие, като се свалят атмосферните величини, които вече измерихме, според международни споразумения и международен код, се кодират в групи от по 5 цифри, пращат се на съответния адрес в точно определения час, защото телеграмите във всички страни, обвързани в мрежата, трябва да са в едно и също време. Въпреки че Сандански е известен с най-много слънчеви дни в годината, хидрометеорологичната станция в града разполага и с снегомерни рейки, които измерват дебелината на снежната покривка. И не забравяйте, че най-добрата прогноза за времето е тази, направена 3 дни предварително. Тя се сбъдва в 9 от 10 случая. Климатичните промени оказват все по-голямо влияние върху сезоните. През последните години метеоролозите отчитат, че летата и зимите стават все по-топли, а и ние самите го усещаме. Тази година темата на Световния ден на метеорологията е океанът, нашият климат и време, защото времето е свързано с Световния океан. За предизвикателството да прогнозираш времето, а също и защо зимата край морето става все по-мека и все по-рядко вали сняг, ще говорим сега с Даниела Цекова и Иван Иванов, който е директор на Варненския филиал на Националния институт по метеорология и хидрология. Здравей, Дани, и честит празник на хората около теб. Здравей, Мариана. Сега ще разберем защо зимите и летата тук край морето са по-топли и дали е така. Единственото обаче, което мога със сигурност да кажа, че варненския вятър си е все един и същ, силен. Точно затова не сме долу до самото море, тъй като там нямаше да може да чуете нищо от нашите думи, от нашия разговор. Истината е, че лятото вятър е закачлив, така наречения мъжки варненски вятър, но зимата си е наистина студено и роши прически и замръзваш направо, въпреки че е слънчево. Това е
само измамно за пред камерата ни свети слънцето, но иначе въобще не е топло, температурата е около 6 градуса. Защо летата и зимите край морето стават все по-топли? Здравейте, честит празник, казвам на Иван Иванов. Благодаря за поздрава. Не бих казал, че летата стават по-топли във връзка с изменението като цяло на климата, които се отразяват с по-високи температури през летния и през зимния сезон. Така че в тази връзка температурите са по-високи и по-топло. Най-високата вълна всъщност се дига от източния и северния вятър. Интересно е, тъй като чухме колегите от Благоевград, които разказаха за цялата техника, с която те разполагат, обаче те пък не разполагат с тези буйове, които са разположени край морето. Нека да разкажете за тях. Да, нашата цел е да променим и да преминем от визуално наблюдение върху вълнението на морето към инструментални, като за тази цел във връзка с изграждане на научна инфраструктура се изгражда мрежа от буйови метеорологични, които измерват елементи на вълнението, височина, направление на вълнението по целия морски бряг или по-точно на 6 места, на 3 носа и на 3 залива. Нека да кажем, че сега има такива буйове тук във Варненския залив, в Бургас, в Ахтопол. И къде още предстои да бъдат сложени, за да се измерва вълнението на морето? Предстои да сложим такива на нос Шабла, в близост до нос Калиакра и нос Емине. И така ще обхванем цялото българско крайбрежие с инструментални измервания от тези океанографски и метеорологични буйове. Сега тези буйове са от месец ноември. Може би на някои хора ще им изглежда така странно и леко закачливо, че преди се е определяло с окомер. Кажете, какво точно значи това? Това значи, че състоянието на развълнуваността на морето се оценява визуално, като се наблюдават различни признаци по отношение на вълнението, колко е височината на вълната, появата на пяна, зайчета, и по този начин моряците още от древността са определяли състоянието на развълнуваността на морето и съответно в балове. Това си е скалата на Бофорт, нали, която си има признаци, по което може визуално да се определи вълнението. Посоката се определя съответно от посоките на посвета, от компаса. Така че разминаването е по-скоро в самата автоматизация, предава възможност в реално време да получаваме точна информация от цял свят, всички да я виждат. Докато преди измерванията се правят визуално на определени часове. Сега апаратурата предава в реално време, постъпва информацията и се използва за различни цели. Доколко е важно това за корабоплаването и какви точно данни изпращате ежедневно към морска администрация за движението на корабите тук? Нашето задължение като част от Националната метеорологична служба е да осигуряваме морското търговското корабоплаване с прогнози за времето, морски прогнози и още информация по като навигационен текст. Кога се очакват такива наистина модерни буйове? Вие казахте, че сте си пожелали такива, които да има на тях да се измерват повече неща, освен вълнението на морето. Цели метеорологични мини станции върху тях. Да, в самия проект беше заложено да се поставят 6 броя големи метеорологични буйове, в които да има в настройката отгоре да има и метеорологични станции, като измерват едновременно океанографски елементи и метеорологични елементи, а също и различни във връзка с биологичното състояние на морето. Ние видяхме една диаграма, която измерваше примерно от ноември до сега температурата на морската вода, доколкото си спомням, от 17 градуса до 6 в момента. Става ли по-топло Черно море? И защо в Черно море вълните са на по-кратък период една след друга? Просто Черно море е затворено и вълнението се появява от различни посоки и се получава като в един котел. Пресичат се различни ветрови вълни и се кръстосват, и по тази причина то е по-опасно за корабоплаването. Самите вълни са с по-къс период и стои като цяло по-развълнувано морето. Очаква ли ни да се стопли тук времето покрай Варна в следващите дни? В момента температурата на морската вода, или по-скоро през цялата зима, не е падала в Бургаски залив под 6 градуса, в край Ахтопол под 7 градуса. А има зими, в които тя достига малко над нулата. Така че в тази година може да се каже, че температурата на морската вода, и това беше причина
поради постоянния предимно преобладаващ източен вятър, който тласка към нашите брегове повърхностните води от вътрешността на морето и затова той не може да изтине така морето. Пожелаваме си обаче да стане по-топло, защото край морето наистина е студено и ако трябва във връзка с празника да завършим с една закачка, тъй като колежките на господин Иванов ни казаха, че няколко дни ще е леко топло, след това обаче пак идва зимата и те разкриха защо. Защото баба Марта имала връзка с дядо Коледа и докато тази връзка не прекъсне във Варна и в Североизточна България ще бъде студено. Дани, благодаря ти. Това беше много добра смешка за финала на това изключително интересно твое пряко включване от Варна, където наистина слънцето, ако забелязвате, се беше подредило като за пред камера. Щедро раздава лъчите си, но това, което каза Дани, е точно обратно, че вятъра реже много остро, както той си знае само във Варна. Поздрав на всички, които са свързани с метеорологията. Поздрав за Хриси Балинска и целия екип синоптици на БНТ. Вие сте с България в 60 минути. Ето какво още ще видите. Петокласник написа помагало по химия за учениците от 7-ми клас. Ще ви срещнем с момче, което гони Гинес рекорд с сгъването на миниатюрно оригами. Ще говорим за бъдещето и за електромобилите, а Калчо Петков ще шофира на живо. България в 60 минути търси вдъхновения и често ги намира в децата на България. Те много често са и наши учители. Както ще видим в следващия репортаж. Петокласник написа помагало по химия за седмокласници. Байрам Дерменджиев от малкото селско училище в Грохотно е така добре подготвен, че дори е изнесъл два урока на съучениците си. 12-годишното момче мечтае да стане химик. С него ни среща кореспондентът ни в Смолян Величка Петкова. Здравейте! Ние се намираме в едно малко училище в родопското село Грохотно. Тук се обучават само 52 деца. Въпреки локдауна сме тук, когато децата не са реално на училище, защото искам да ви представя едно уникално дете – Байрам Дерменджиев. Той е само в 5-ти клас, но вече е написал помагало по химия за своите съученици и седмокласници, защото Байрам много обича химията. Как така се влюби в химията? Като малък харесвах повече физика, но когато стигнах в 5-ти клас, открих истинската си любов към химията. И в 5-ти клас вече знаеш материала за 7-ми? Заради моята уникална госпожа Елена Хаджийска, тя ми преподаде уроците по химия за 7-ми клас. И аз реших да помогна на моите съученици от 7-ми клас, тъй като те не разбират много добре материала. И реших да напиша помагало за тях. Тук сега съм приготвил малко от експериментите, които ще ви покажа сега. Първият експеримент, който ще разгледаме е взаимодействието на сяра с желязо. И ще получим железен сулфид. Тъй, че реакцията трябва да се изравни, аз я изравнявам. И сега тази реакция, която написах, ще я направим ето тук. Първо ще взема една епруветка и тук имаме приготвен на смес от желязо и сяра в прахообразно състояние. Ще взема малко от тях и ще ги сложа в тази епруветка. След това ще оставя епруветката и ще запаля спиртната лампа. И сега, когато е запалена, аз отново вземам епруветката и я нагрявам. Както се вижда, желязото и сярата почнаха да преминават от прахообразно в течно състояние. Ще изчакаме още малко, докато те не се смесят. Както виждаме също така, се отделя газ. Този газ е водород.
А сега, като трябва да учите от вкъщи онлайн, липсва ли ти кабинета по химия? Ами, липсва ми. Какъв искаш да станеш? Аз искам да стана химик. От тук, от малкото училище в село Грохотно, на къде е пътя ти? Мисля да е някъде в България. Защото тук, колкото знам, се учи малко повече материала по химия. Как се справяте сега при локдаун в условията на пандемия? Нашите деца, въпреки тяхния билингвизъм, са много ученолюбиви, много упорити. Въпреки локдауна, ние с уроците, онлайн уроците, които правиме, те са в електронна среда, но това не им пречите да запомнят, като им пускам виртуални онлайн експерименти. Те по този начин разбират материята и много добре се обучават в онлайн среда. Децата ни са ученолюбиви и имат потенциал, особено нашият ученик Байрам Дерменджиев, който е нашия уникат в училището ни. Как открихте този уникат? Когато почнах да му преподавам в пети клас Човек и природа, той ме заинтригува с неговата любознателност, с неговите знания, с всичко това, което той ми показа. Винаги оставаше след часовете при мен. Аз си позволих и се осмелих да му обяснявам всичко това, защото той е жаден за знания, има нужда от това и това за него би било много добър старт по-напред в живота му. Радвам се, че има такива деца, които са любознателни, ученолюбиви и все още има такива деца, които искат да завладеят тази професия, която е уникална. Говоря за химията. Госпожата спомена думата билингви. Това означава, че за децата тук майчиния език не е българският, а турският. Но въпреки това, тук в училище се говори само на български език, а децата проявяват изключителна любознателност. Да, изключително постижение за това чудно момче Байрам Дерменджиев, който на български е успял да се справи с тази амбициозна задача, която сам си е поставил. Дано наистина има светлина по пътя му и дано остане велик химик. И още за нашите деца с гордост. Отправяме се към Пловдив за среща с едни малки шампиони. Преди дни те завоюваха медали и спечелиха първо място отборно на държавното първенство по стрелба с лък за деца в Габрово. Включваме на живо Галена Паскова. Здравей, Галена, поздрави на шампионите! И да питаш, от каква възраст може да почне едно дете да тренира стрелба с лък? Здравей, Мариана, благодаря. Ще предам поздравите след малко и на тях лично. Това е наистина много интересен въпрос. Току-що разбрах, че заради това, че този вид спорт се води опасен спорт, най-минималната възраст е 9 години. Децата, с които ще ви срещна след секунди, са малко по-големи, но както виждате зад мен стрелци, и пред мен ще видите стрелци. И ако си мислите обаче, че това е едно типично стрелбище, където се тренира стрелба с лък, не е така. Това е един коридор в едно пловдивско училище. Защо? Защото се оказва, че въпреки големите успехи, не само в Пловдив, а и в страната на нашите деца, се оказва, че материалната база за този вид спорт, не само в Пловдив, а и в страната, е проблем. Трябва да има стрелбища, трябва и сега пазим оператора. Ето ги нашите настоящи шампиони и разбира се, надяваме се още да ни носят медали. Казвам и здравейте на Радостин Авджиев, който е и техен треньор. Здравейте, честито за победите. Благодаря, здравейте на всички. Господин Авджиев, започваме с това, защо стреляте в училище, а не на примерно стадион? Значи всеобщ проблем. Нашия спорт изисква голяма дистанция. Стандартна дистанция вече при по-големите 70 и 50 метра. Това е почти стадион. Значи ние не сме доходоносен спорт, който да борави с пари. Няма как и кой да напусне. Въобще, но вие възпитавате децата на нещо много важно. Отношение към спорта, дисциплина, пак пазим оператора, който трябва да мине назад. Абсолютно. Това е много привлекателен спорт. И за малки, и за големи. Възрастови ограничения няма и е много приятно. Виждам, че има интерес тук на каква възраст са нашите шампиони. Всъщност те са носители на медали, както и на отборната купа за първо място. На 14 март беше държавното първенство. В Габрово, нали така? Точно така, в Габрово. Там постигнахме тези големи успехи.
и се надяваме за напред да вървим. О, със сигурност ще имате. Сега ще ви помоля да стоите до мен, за да обърна внимание и на самите шампиони. Разбрах, че тук имаме представители от Пловдив, от Пазарджик и от Асеновград. Ти как се казваш и откъде си? Казвам се Данаил Генов, живея в Пловдив. И вече си медалист. Данаил, какво е да победиш? Колко 52 участници сте били там? Да, доста е вълнуващо да се победи на такова състезание. От колко време стреляш ти в клуба? Не от дълго, от година и 8 месеца. Разбирам, че вече има доста постижения, господин Авджиев. Тук двамата прекрасни господа, здравей! Здравейте, аз съм Петър Маринов и съм на 12 години от град Асеновград. Петър, ти идваш тук да тренираш в Пловдив. Какво ти харесва в този спорт? Ами харесва ми, защото е един вид, все едно, че съм разбирам какво са правили прабългарите и нашите предци. Интересно обяснение за любовта към този вид спорт. Сега, обаче, Дамян, откъде? Аз съм Дамян Стоев, от Белащица. Супер. Дамян, ти кога се присъедини към отбор? Преди една година. Има ли много твои приятели, които им разказваш за този спорт и има ли такива, които и те са дошли да тренират? Не. Защо? Защото не е популярен ли? Ти какво ще им кажеш, за да им покажеш, че това, което правиш, е прекрасно? Ами... Да стреляш точно? Да. Добре. И сега дамата, разбира се. Няма как да минем без дамата Таня, която само ми каза, че се притеснява, а искам да ви кажа, че страхотно говори за своя спорт. Таня, защо и какво трябва да направите вие, за да популяризирате този вид спорт? Ами, трябва да разкажем на приятели и на други, да се опитаме да ги накараме да проявят интерес, да дойдат, да пробват, да видят дали им харесва. Това е наистина една добра покана. Сега, тренер, аз ви предлагам те да направят по един изстрел, като аз ще си прибера оператора. Да, след което Мариана за десерт ще стреля репортера с детски лък. Това ми дадоха. Чакам с нетърпение, Галена. Мили мой, по един удар право в целта, смисъл в мишената искам да кажа. Дайте бързичко, че няма време. Кой ще стреля? Да, добре. Така, запълваме време. Мариана, аз през това време ще се намеря и моя лък. Тук създадохме невероятна сума толкова. Тренер, къде е моя лък? Така е, жива връзка, пряко в смисъл нямам си личен, добре. Взимаме си оранжев. Дайте ми една стрела, тренер. Аз почнах да си поръчвам като... Добре. Скъпи, готови ли сте? Да. Добре. Тренерът също пазим. И тренер, вие сте какво смисъл насоки давате ли? Абсолютно. Всеки изстрел наблюдавам техниката и коригирам. В момента е по-лежерно, защото добре, заради интервюто. Добре, по един да направят, аз сега ще отстъпете на ножа и вие след това ще ми покажете. Танче, задръж ръката точно така. Аз горе долу. Кой е наред, че не виждам? Грешки. Мисля, че са готови. Петю, не искам да хвърлиш напред. Внимавай. Така. Добре. Сега, който стреля от тях, сега е моето време, моя час. Тренер, трябва да си разменям оръжията. Колега Марчев, къде ще ви сложим вас, да не ви застрелям случайно? Не дай си Боже. Така, тренер, чакайте. Елате, колега, че трябва да ми се обяснява. Вие дръжте това, аз какво да правя? Така, хвата се разбрах, нека трябва да бъде стабилен хват. Вие сега разкрихте ме. Трябваше да не сме се разбирали, никой да не знае, че сме се разбирали. Чакайте, обърках така. Така, пръстане отгоре. Добре, пръстане отгоре. Тук слагаме първите, тук двата, тук така, да. Висок лакет, смело до лицето. Вие дръжте микрофона към вас. Аз го държа, няма добре. Така. Там още ми стигли, смело, няма значение. Плавно по-скъм на пръстите. Точно. Чудесно. Колко точки имам? Браво, Галена! Ами това са, може би... Почти са нула. Четири точки са това. Четири от десет. 4 от 10, пак е добре. Дайте си ми, тренер, микрофона. Трябва да... Като за начало казаха, че е добре. Взимате ли ме? Абсолютно. Добре, с детския лък като за начало. Мариана, след някоя друга година ще ме вириш с тето тези. Галена, те може да те взимат, но ние не те даваме. Това беше поздравление на шампионите. Не те даваме, защото си страхотна. 4 точки са изключително постижение като за първи път. Освен това ни показа нещо много вдъхновяващо децата и техният треньор, които въпреки неблагоприятните обстоятелства не се отказват и продължават да се занимават с любимия си спорт. Дано имат още успехи и дано тези успехи накарат
някой, от когото зависи това, да осигури условия на децата да развиват спорта, стрелба с лък в България. България в 60 минути продължава след малко с миниатюрно оригами и електромобили на живо. Сега ще се запознаем отблизо с древната японска техника оригами. Толкова отблизо, че ще сложим пред обектива на камерата часовникарска лупа. Зорница Илиева ще го направи. Тя е сега в Горна Оряховица и ще ни срещне с човека с гънал с пръсти най-малкия хартиен жерел в света. Едва 1 сантиметър и половина. Представете си колко прецизно трябва човек да може да работи с пръстите си, за да направи това мъничко произведение на изкуството. Здравей, Зори! Здравей, Мариана! Здравейте, уважаеми зрители! Това наистина е така. Отново работата ми днес ме срещна с едни невероятни хора, които правят невероятни неща. Обогатена се чувствам. Намирам се на главната улица в Горна Оряховица до едно много приятно часовникарско ателие. Неговия собственик Даниил Нешев е добре познат и приятел на нашето предаване. Мариана няма как да си го забравила. Това е собственика на котката Хайди Любопиткова, която е пътешественик номер едно. Дано ни остане секунда, за да може да разберем, защото тя е продължила да пътешества и сега. Та ние се намираме в това ателие, за да ви покажем как се случва оригами, това древно японско изкуство и да ви запознаем с Николай Стефанов, който е създал жеревче оригами, мили сантиметър и половина, който в момента е най-малкият оригами в света, създаден без помощни средства, само с пръстите на ръцете. Влизам вътре. Започнах отвън и влизам вътре. Здравейте, здравейте, защото знаете, както повечето часовникарски ателиета, и това е малко, тъй като часовникара работи самичък, но ние си направихме сценарий, започваме. Здравей, благодаря първо за това, че ни стана домакин и експерт малко по-късно. Ето го автора на... Ами, прекъсна връзката. Съжалявам, ще се опитаме отново да осъществим връзка преди края на предаването, защото беше толкова интересно това, което щяхме да видим, подозирам. Сега отиваме към Русе по повод едни нови технологии, които винаги възбуждат интерес. И понеже за нас електромобилите все още не са масови автомобили, ще видим какви са преимуществата им и от каква грижа имат нужда. Макар че като че ли все по-често виждаме електрически коли вече и в нашето ежедневие. Калчо Петков трябва да се включи от Русе. И след това Зорница Илиева, разбира се, ще се върнем към нейното откритие, часовникарското ателие в Горна Оряховица. Вие пишете ни във Фейсбук с вашите предложения за любопитни истории, които си струва да бъдат разказани, и за срещи с интересни хора, които трябва да покажем, защото си струва да бъдат видяни от всички нас. Това е Фейсбук страницата ни. Там публикуваме от време на време и много забавни снимки и истории от живота ни зад кадър на нас, целия голям екип на България в 60 минути. И сега, ярък представител на този екип е инженер Калчо Петков, който днес ще яхне електромобил. Калчо, здравей отново! Здравей, Мариана! Ние се намираме в една от базите на Росен Даскалов. Той е достатъчно познат вече на нашите зрители. Човек е автомобилен състезател. И любим герой решава, на България в 60 минути. Човек запознат с двигателите. Да, и любим наш герой. Решава, че нямат бъдеще двигателите с вътрешно горене. И човека си казва, защо не се пробвам да направя електромобил? Представяш ли си? Той ще се пробва да направи електромобил. Господин Даскалов, казвате, ще направите електромобил, а всъщност тук аз гледам някакъв стереопор. Какъв е той? Здравей, Мариана, здравейте на всички зрители. Добър вечер. Ами той е стереопор. Това е, може да бъде всякакъв мек материал, който се използва за направата на външните форми на нашите автомобили. В случая тук разполагаме с един робот, с една триизмерна фреза. И проектираната част
на 3D на нашите компютри, след това се слага тук и се изработва в този вид. И оттам нататък почват вече допълнителните операции, които водят до това, което виждаме от другата страна. Добре, това е както сме гледали, всъщност големите автомобилни фирми това го правят с глина и оформят първоначално автомобила как ще изглежда, така ли? Да, точно така. Глината се ползва за визуализация. Тя не може да бъде за последващо произвеждане на части. А визуализацията е необходима, за да могат да видят така борда на директорите и всички хора и журналисти дали това нещо е интересно като бъдещ модел и дали има бъдеще. Така, тук виждаме няколко... Това не е стереопор, всъщност от какво правите вие тези ваши електромобили? Това какво е? Това е стъклопласт, който се използва за по-така достъпно като цена производство, където ние са целим в момента. Спортните ни автомобили са правени от карбонови елементи, нали, това, докато това тук е обикновен стъклопласт. И тук говорим вече за батерията. Какво представляват тези батерии и колко могат да издържат? Защото всички казват, това е нещо много скъпо, то не е много ефективно, ако ти се развали батерията, електромобилът ти, знаем сега има хибриди, няма да върви. Ами това е най-новата технология. Както всички знаем, в началото електромобилите започнаха с цилиндрични батерии. Само да кажа на нашите зрители, че може би началото на електромобилите е започнало всъщност в България с електрокарите. А, не, не, не. Началото на електромобилите е началото на миналия век. Много са били разпространени, дори има камиони, автобуси и така нататък. Но е нямало електрокари, затова казвам, че започва от България. В един момент обаче, знаете, петрола и така нататък, всичко започва да настъпва, електромобилите останат на заден план. Но да се върнем към батерията. В началото първите електромобили, няма да казвам имена, всички знаем кой първи започна пусна серийно производство електромобил, бяха снабдени с цилиндрични клетки, т.е. тези батерийки, които ние виждаме в нашите домашни устройства и играчки за децата. След това, това са по-нови технологии, които тези батерии са типа призматични, те са много по-сигурни, много по-сейф от към, нали, сигурност и така нататък. А колко батерии, с колко такива батерии върви една кола? Примерно в нашия автомобил, който виждаме тук от другата страна, ще има 270 такива клетки. Всяка една клетка е с 3,2 В номинално напрежение, литиево-ионна, метал-фосфидна. Освен това, батерията е с 72 Ач номинален ток. И колко време може да издържат тези батерии всичките кутила? Ами, общо всички заедно правят 60 кВт-часа. 60 кВт-часа с нашия автомобил специално, който е до 2,7 тона полезен товар, напълно отварен, може да издържи... Да, така, да отидем сега в вашия автомобил, за да го видим как изглежда отвътре и да се качим да видим как той ще тръгне. Само затворим да влезе оператора. Вие затворете на оператора, аз ще се кача. Няма как да пропусна Мариана, да не карам такъв автомобил. Все пак това е прототип на някакъв мини-автобус, така ли? Така, сега започваме с копчетата. 1, 2, 3, 4 и включваме. Ама вие сте го направили така като за по-прости хора с номерца. 1, 2, 3, 4. Да, защото са грешки. Да, и сега тръгваме вече с него. Да, ако пусна ръчната, може да тръгнеш. Ако пусна ръчната, можем да тръгнем, нали? Да. Газ, ама не тръгва. Ами... Какво направихме? Не включихме на... Да не тръгнем назад. Аз ще върнем малко много. Така, докато върнем, тук е Роско. Роско, къде си? Ела. Какво е твоето мнение за... Обърни се към камерата. Ето, Мариана, те гледам. Поздрави. Какво е твоето мнение за електромобилите? Здравей, Мариана. Моето мнение за електромобилите е, че ще подобрят съвсем начина на живот. Ще спестим все повече от... все повече да се изхвърлят автомобили, защото те ще станат направо хит в бъдеще. И... Може би най-много хора ще притежават такива автомобили, които сме сега. Роско, кажете, не... само да седнеш. Не е ли очарователен? Тръгнахме вече. Кажете, не е ли това едно чудно бъдеще, Роско, за България? Ето, ние се движим вече с електромобила. Него. Да. Роско, къде отиде пак? Я, какво е твоето мнение, така, докато ние караме за онлайн обучението? Дръж микрофона. Ако трябва да давам лична оценка, би... Гледай към камерата. Би дал 3,50. Защо? Защото въобще не си падам да сме на онлайн, да си честитим рожден ден, а онлайн, както днеска имаше една рожденичка в класа. И въобще не е хубаво да
си изобщо онлайн, по-хубаво е да си наживо, да си говориш с приятели наживо, защото ти си с личен контакт. Истинското чувство не е като на телефон или пък на компютър, както сме сега. Така ще надеш ли си от малко микрофон? Да. Господин Даскалов, колко километра можем да изминем сега, както сме заредели всички батерии? Ами с напълно заредена батерия може да изминем до 300 км. Както казах, това е товарен автомобил. Проектиране е за да се движи с товари, за разнос на стоки, услуги и така нататък, само в градската среда. Има ли вече много зарядни станции? Има ли голям интерес към електромобилите въобще като цяло към... Нямаме пълни, имаме хибриди, имаме пълни електромобили, но хората като че ли се притесняват за пълен електромобил, за да липса на зарядни станции? Ами, за съжаление, зарядните станции не са достатъчно, още повече в България, но за това ние сме се прицелили, както казах, нашия електромобил ще се кара само в градската среда и се зарежда овернайт. Тоест, в продължение на цяла нощ автомобил може да бъде зареждан от нормалната мрежа в къщи, в гаража, в офиса и така нататък. Също много хора, които имат електромобили, може да го правят това нещо и най-изгодно е всъщност да бъде зареждан автомобилът с бавен заряд през нощта от стандартна мрежа. А какво е вашето мнение, примерно за тук нещо, количеството не ни харесват, лаят по целия този автомобил. Какво е вашето мнение за дизеловите двигатели? Отиват ли си те вече? Много фирми спират да произвеждат дизелови двигатели. Ами дизеловият двигател няма да се отиде толкова бързо, но за съжаление, както всички знаем, емисиите от дизелови двигатели са много големи и много трудни превъзмогване, ако може така да се изразим. Стъпка по стъпка, както знаете, в доста държави до 2030 се забраняват изобщо всякакви видове двигатели с вътрешно горение. Се преминава изцяло само електрически автомобили с електродвигатели, но това са само автомобили, които са нови продажби. Дизелът ще остане дълго време в камионите, в транспорта, в корабите и така нататък на въоръжение, но съответно като намалеят количеството на тези двигатели, ще намалеят също и лошите и вредни емисии, които те произвеждат. Ами аз ви благодаря. Роско, къде си? Тук. Ела да закриеш предаването, че вече трябва да свършваме. Обърни се към камерата. За съжаление, съжалявам за двете кучета, които и сега ще ги срещнем след малко и отново ще ни лаят. Закривай по-оптимистично, по-ведро. А така, електромобилите... Не бе, Роско, закриваш, казваш, довиждане, уважаеми. Довиждане, уважаеми зрители, дано сте си изкарали хубаво интервю с нас и след малко, може би, отново ще чуете кучетата. Ами, Мариана, това е от Русе. Калчо, благодаря ти. Макар, че завършваш това пряко включване в гръб, то със сигурност има с какво да се запомни. Доказа и още едно, освен, че електромобилите са бъдещето на така света и на транспортните средства, че имаш един изключителен, достоен заместник, сътрудник и ко-репортер или водещ, който в лицето на малкия Роско, разбира се, който със сигурност може да ти партнира във всяко едно пряко включване и винаги ще е интересен и забавен. Децата на България. Това е. Приятна вечер ви желая. Ще се видим отново утре в 5.